Номер 1. Баща мечта. Сони Куфакс е 32 годишен мързеливец, завършил юридическо училище, но не е положил адвокатски изпит. Работи един ден в седмицата като служител на пункт за плащане на такси и живее от $200 000 компенсация от лека катастрофа, в която той участва 2 години по-рано. Приятелката му Ванеса го заплашва да се разделят, ако не поеме повече отговорност. Неговият съквартирант Кевин предлага брак на приятелката си, преди да замине за Китай, за да работи по случай за адвокатската му кантора, и тя приема. На следващия ден Сони се събужда и намира Джулиан, 5-годишно дете, оставено в апартамента им с бележка, която гласи, че майка му вече не е в състояние да се грижи за него и че Кевин е негов биологичен баща. Сони се свързва с Кевин, който е озадачен от новината. Въпреки егоизма и липсата на родителски умения, Сони го уверява, че ще се грижи за Джулиан, докато той се върне от Китай. Вместо това, Сони решава да го отгледа по свой начин. Те развиват силна връзка. Джулиан помага на Сони да си намери нова приятелка, Лайла. След среща в училището на Джулиан, Сони преосмисля методите си на родителство, след като учителят му се оплаква от навиците, които е развил поради влиянието на Сони. Той създава позитивна промяна в поведението на Джулиан. Сони обещава на Джулиан, че въпреки че не е негов баща, винаги ще бъде до него. Номер 2. Всемогъщия Брус. Брус Нолан е телевизионен репортер в Ню-Йорк, който обикновено отразява светски новини, но желае да бъде водещ на станцията. Когато желаната работа на Брус е поета от съперника му Еван Бакстър, вулгарен изблик пред камерата води до уволнението му. След поредица от нещастия, Брус се оплаква на Бог, че той е този, който трябва да бъде уволнен. Брус получава съобщение на своя пейджър, което го отвежда до празен склад, където среща Бог. Бог предлага да даде на Брус неговите сили за 1 седмица, при 2 условия. Брус не може да казва на другите, че е Бог, нито може да използва силите, за да промени свободната воля. Отначало Брус използва силите си за лични облаги. Въпреки това, Брус също започва да чува гласове в главата си и отново среща Бог, който обяснява, че гласовете са молитви, с които Брус трябва да се справи. Брус създава компютъризирана система, подобна на имейл, за да обработва молитвите, но открива, че потокът е твърде много, за да може да се справи, и настройва програмата да отговаря автоматично на всяка молитва с кода. По-късно Брус открива, че Бъфало е изпаднал в хаос поради действията му. Брус се връща при Бог, научавайки, че не може да разреши всички проблеми и затова трябва да намери изход сам. По този начин Брус започва да помага на други без божествени сили. Номер 3. Джак и Джил. Израснала в Ню-Йорк, Джил непрекъснато безуспешно се опитва да привлече вниманието на своя талантлив брат-близнак Джак, като го наранява или отблъсква другите от него. Джак, който в момента е успешен изпълнителен директор, живее със съпругата си Ерин, тяхната дъщеря София и синът им Гари. Безработната Джил живее сама в техния работнически квартал, след като наскоро е наследила къщата на майка си след смъртта й. Тя посещава Джак за деня на благодарността, силно ужасявайки го, като обявява плановете си да замине веднага, щом отмине Ханука, поради неограничен самолетен билет. На вечеря тя го дразни и засрамва. Междувременно Джак е помолен от клиента на агенцията си да избере актьора Ал Пачино в реклама, за да рекламира най-новата им напитка с кафе. На мач на Лейкърс, Ал Пачино пренебрегва Джак, но е влюбен в Джил. Той й дава телефонния си номер и я кани в жилището си, където тя случайно унищожава статуетката му Оскар, но не се интересува от него и веднага си тръгва. Тъй като Пачино отказва рекламата, освен ако няма друга среща с нея, Джак я кани да придружи него и най-близкото му семейство на круиз. Когато тя многократно отказва да даде още един шанс на Пачино, Джак се явява доброволец от нейно име, маскиран като нея. Номер 4. Срещи с Дейв. Масивна огнена топка, падаща от небето, се разбива във водата близо до остров Либърти. Това е космически кораб, който прилича на човек, контролиран от 100 малки хуманоидни извънземни,
които трябва да спасят планетата си от енергийна криза. Неговият капитан пилотира космическия кораб от командната палуба, разположена в главата му. Космическият кораб изглежда много човешки и показва множество суперсили, но извънземните не знаят как да го накарат да се държи като човек. След като той е ударен от самотната майка на Джош, Джина Морисън, докато шофира, капитанът решава да се сприятели с тях. Той им казва, че името му е Дейв, въз основа на бързо сканиране на често срещаните земни имена. Чрез Дейв, капитанът прекарва известно време с Джош и Джина и разбира, че хората са по-напреднали, отколкото са смятали първоначално. Екипажът наблюдава хората, които показват чувства и любов. След като са прекарали толкова много време на Земята, по-голямата част от екипажа започва да проявява нови чувства, възприемайки земната култура, маниери и общо непринудено отношение. Вярвайки, че променящото се поведение на капитана и останалата част от екипажа проваля мисията им, заместник капитана поема командването на кораба и затваря капитана. През това време капитанът успява да се върне обратно на кораба и убеждава останалата част от екипажа отново да бъде начело. Той се сбогува с Джош и Джина, казвайки, че вече разбира любовта. Номер 5. Норбит. Във филма главният герой Норбит е изоставен в сиропиталище. Там той се запознава с Кейт, играят, женят се, но са разделени, след като Кейт е осиновена 2 седмици по-късно. 5 години по-късно, жилаво момиче с наднормено тегло на име Разпутия спасява Норбит от 2 насилници на детската площадка и в крайна сметка става негова приятелка, но скоро израства в арогантна и тиранична жена. Те се женят един за друг като възрастни, но Разпутия започва да го обижда и контролира и често го обвинява, че регулира седалката на колата й. След като хваща Разпутия да му изневерява с нейния инструктор по степ танци, Норбит я нарича кралицата на курвите. След това той захвърля сватбения си пръстен и излива гнева си за изневярата на куплено представление за сираците. Той е зашеметен там да види Кейт за първи път от детството си и обичта му към нея отново се разпалва, но е разочарован да научи, че е сгодена. Той започва да се среща с нея без знанието на Разпутия. Срещата на Норбит с Кейт води до помощ при репетицията на сватбата й, където една целувка между тях я кара да обмисли дали да се омъжи. Норбит се завръща у дома, за да научи, че Разпутия е била свидетел на тяхната целувка и е готова да го убие. Номер 6. Господин Бавачка. Шон Армстронг е бивш кечист, живеещ във Флорида. Бърт, приятелят на Шон и бивш менеджер, има финансови затруднения с личния си охранителен бизнес. С много хленчене и молитви, Бърт успява да убеди Шон да поеме работа като бодигард на Алекс Мейсън, старши ръководител на престижната технологична фирма, която разработва нова противоракетна система, чиято информация се съхранява на микрочип. Но Шон трябва да се грижи за двете деца на Мейсън – Алекс младши и Кейт. Те са 2 изключително палави деца, които се борят за вниманието на своя често отсъстващ баща, като всяват хаос в домакинството, чрез сложни и доста злобни шеги и капани, като техните специални цели са бавачките. Баща им обаче се оказва или твърде разсеян, или твърде снисходителен, което кара децата да продължат схемите си. Мислейки, че Шон е новавата им бавачка, те намират нова цел. Но след твърде много шеги, Шон най-накрая упражнява властта си и не само успява да успокои Алекс и Кейт, но също така успява да отвори очите на баща им към семейните проблеми. Номер 7. Кенгурото Джак. Момче на име Чарли е на път да стане доведен син на престъпния бос Салваторе Маджио. След като не успяват да скрият няколко откраднати телевизора, Сал дава още един шанс на Чарли и Луис. Те трябва да доставят пакет на мъж на име Смит в Австралия и също ги предупреждава да не отварят пакета. Но Луис отваря пакета в самолета и намира $50,000 в брой. Пристигайки в Австралия, по пътя си те случайно прегазват червено кенгуру. Луис смята, че той е мъртво и слага якето и слънчевите си очила на кенгурото, позирайки за снимки на шега. Кенгурото внезапно идва в съзнание, рита Чарли и отскача с $50,000 в якето. Чарли и Луис се впускат в преследване, но катастрофират с колата си под наем и кенгурото избягва. Луис се обажда Смит, който смята, че той и Чарли са откраднали пакета му и заплашва да ги убие. Междувременно Чарли и Луис се опитват да си върнат парите от кенгурото,
като го застрелват с успокоително, но опитът се проваля и скоро срещат американка на име Джеси. На следващия ден тримата проследяват кенгуруто до река Тот, опитвайки се да го хванат, но Луис случайно проваля опита им, когато мравки пълзят по панталоните му. Преследват кенгуруто и Луис най-накрая прибира парите, а Чарли на косъм го спасява от падане от скала.